фолклорен и етноложки музей на Македония, Тракия. Сградата, в която се помещава музея, е построена като резиденция на банкера Джако Модияно по проект на архитекта Ели Модияно. Сградата представлява забележителен пример на еклектизъм с явно влияние на френската архитектурна школа. Впечатление прави двоетажният покрит балкон на западният ъгъл на сградата с изглед към морето. През 1913 година сградата е купена от гръцката държава, предоставена на царското семейство и използвана като резиденция на тогавашният управител на областта Македония. По-късно в сградата се помещават военно-медицинското и богословско училище. През 1970 година с предоставянето на сградата за ползване на етнографско-лаографския музей на Македония и Тракия започват ремонти и реставраторски дейности на изложбените помещения по проект на професора от Аристотелският университет на Солун Муцополус. Сградата и дворът са обявени за защитени обекти през 1980 година. Целта на музея е изучаването и изследването на традиционният бит и култура в Северна Гърция през последните векове. Музейната сбирка, придобита от дарения и покупки, днес включва повече от 20 000 експоната, основно от Македония и Тракия. Това са местни носии и бижута, текстил, бродерии, инструменти и прибори от всякакви материали, народни и музикални инструменти, фигури и реквизит от театъра на сенките, все осезаеми образци от ежедневието на тогавашните хора.